me see you one time. И какво става, хора? Аз съм Ичо БГ и днеска ще открием сервера Beta SMP. Сега ще се разделим на отбори. Само да кажа хай на YouTube. Да ви обясня, в момента ще се разделим на отбори. Примерно, защо на мен не усилят сърцата? Така, отборите ще са два. Червено и синьо. Кандидатурите са отворени. Да, сега да започнем. Ермент. Така. Първият е червено. Сега. Секунда. Scoreboard. Teams. Join. Б. Така. Така. Сега е тай добро. Да видим тай добро какъв е. И тай добро е червен. Добре. Християн БГ. Ти си. Опа. Християн БГ е син. ТР. Християн БГ. Да, сега е Петър. Ти си. Петър е син. Питри Търчон. Сега е Тотом. Ти си. Така, Тотом е син. Така. Jumping. Ти си. Сега виждаме Jumping Devil. И той е син. Jumping Devil. Poison. Ти си. Сега е Poison. Poisonът е червен. Вау, това как спами само. Blue Poison. Кой ще тегли за оня? Давай. Сега е той. Искам за неговия приятел. И да, сега съм аз. Да, това са две червени. Син съм аз. И така. Вау, някой знае дискусията, вие са много прости. Join R Ичо БГ, който звънна е педал. Така, обаче какво стана? Петима сме сини, другото са червени, но има още хора в сервера и те ще влязат, ще са червени. Добре, хора, ако искате, пускайте кандидатури и да, чао. Това беше за откриването на Beta SMP.